продължение на 8 години баща изнасилва и държи затворена дъщеря си. 36-годишният Вихър Райков блудства с детето ежедневно. Днес 16-годишното момиче разказва, че е правило 2 опита за самоубийство. Историята и репортажът е на Вероника Димитрова. До 8-годишната си възраст Василка живее с двамата си родители в казанлъшкото село Ягода. Там за първи път родният и баща я изнасилва. В къщата майка ми всички излезнаха и аз сама бях на 8 годинки. Не знам какво правя. Малка бях. Той каза, вземи отива в киляра, там чистия мъж, прави тамамус. Аз казвам, добре. Влизам там, гледам държав, чеше, казвам, какво става? Той почва да чистиш. Казвам, окей, ще чистя. И заключи вратата, направи душека долу в земята, чашафа и запуши му устата и насила под нами в душека, там върху него. И почна да ме съблича и изнасили ме. Аз не знам какво прави. Малко бях, не съзнавах какво се случва. Болеше, виках, крещях, казвам, дей, боли, татко, какво правиш? Спри! Той замълчаваш. И запуши му устата и изнасили ме. Седмица по-късно родителите на Василка се развеждат и момичето отива с баща си в Перущица, където в продължение на 8 години живее в една малка стая, не ходи на училище и не контактува с никой. Заключваш ме. Кога излизаше на работа? Сутринта 8 часа заключваше ме. Аз вкъщи бях чистих, правих. Идва се обяд. 12 часа отваря. Тогава пращаме на магазина и давам, точно казва, давам тя мъж, секунди мъж. Едно крак там и крак тук мъж. Бързо. Действай. Аз взимам каквото трябва, прибирам се и яде, пак заключваше ме. А когато искам да пискам вътре. Къде е вътре? Вътре в стаята. В какво? Това в лехен пискам. Еген? Не даваше никъде да отивам. Беше ми в моята сянка, къде отивам, какво правя. В очите гледа, в устата гледа. Постоянно звънеше, къде си. Казвам вкъщи, нали казвам. Той добре му гледа да не избяга, за да не правиш на глупост. Понякога, когато не исках да правя секс, с него биеше. Ужасно. Той не гледаше къде удраше. Взимаше едно дърво, похалка да речем и удраше, където падне. Пускаше ми порно, гледай. Казвам, не искам да гледам. Той гледай, иначе ще биям. И аз гледам и казва, каквото гледаш, казва там и това прави на мен. Даже когато отиваше да вземе мръсни дискове от приятелите, питат къде ще гледаш, нали, с дъщеря ти спиш, заедно в едно лево. Ама чакам да спи, чакам да спя мъж, тогава гледам. За да се спаси, момичето прави 2 опита за самоубийство. Взех една чаша, голяма бая, кана беше. И взех си това. Белина беше, веро и още хапчета. Изпих ги и почна от устата ми да излиза пяна. После още един път видях да се убия. И само хапчета. Да спиш. Изпивателни? Да. Взех си бая. Бая бях. Изведнъж ги пих и припаднах. През май тази година момичето успява да избяга от дома си и разказва на съседи за случващото се. Вихър Райков е задържан, а няколко месеца по-късно осъден на 9 години затвор. В момента Василка живее отново с майка си в село Ягода. След развода двете са се виждали само 3 пъти. Момичето се надява да не види никога повече баща си.